Здравният министър представи сертификата, който ще получават вакцинираните срещу COVID-19. Масовото тестване на учителите с антигенни тестове започна от Пловдив. Кое решение на Доналд Тръмп отмени Джо Байден часове преди да поеме властта? Запрощаното обръщение на Мелания Тръмп и настроенията в американската столица от нашите специални пратеници. Крива пътна маркировка между две варненски села. Ето, бай, имате сякаш да мажете. Да. Кой го много голям художник? Тип? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Преди час здравният министър представи електронния сертификат, който ще получават вакцинираните срещу коронавирус. Това може да става с електронен подпис или чрез личния лекар, който има достъп до досието на имунизирания. От днес работи и сайта, в който всеки може да провери своето електронно досие, но повече за всичко това от Татяна Йорданова. Добър ден! Здравейте, да, току-що ни показаха как всъщност работи системата. Може да видите сайта my.his.bg. Тук всеки пациент може да провери цялата информация за личния си лекар, прегледи, дентална помощ, информацията за кръводарявания, електронни направления, електронни рецепти, медицинската експертиза. Интересен момент е и имунизациите. От днес нататък всеки, който се имунизира, ще получи автоматично сертификат. Ще помоля само да покажем. И сертификат, ето това е и сертификата на здравния министър. Няма подпис, няма печат, само един QR код, който ще важи навсякъде при пътуване, но повече за цялата система чуйте сега. Какво е преимуществото? Първо, нямате необходимост да носите хартия. Второ, всички тези данни могат да постъпват към личния доктор, след като е издадено направление. Тези данни се връщат в системата на личния доктор, т.е. няма нужда да му снимате с телефон или да му пращате хартия, той си ги получава в системата на общопрактикуващия лекар. Колегите от информационно обслужване са положили изключително много усилия, така че нашият сертификат да отговаря на всички изискуеми норми за такъв сертификат, като дори той е надграден с този QR-код, за който ви казах, и с всички нива на сигурност, така че да гарантира лесен достъп от всяка точка на света да може да бъде проверен и мисля, че нашия сертификат ще отговаря на изискванията на европейските държави. За сега достъп до тази система ще има всеки, който има електронен подпис. Това са около 2000 души, което за сега е малка бройка, но от 1 февруари всеки, който иска да получи такъв сертификат на хартия, може да го изисква от личния си лекар. Освен това, важен въпрос е и дали този сертификат ще се изисква за пътуване в Европа. Такава е идеята на гръцкия премиер. Все още отговор на този въпрос не може да се даде. Здравният министър не пожела да коментира дали подкрепя такава идея. Предстои да видим и на срещата на Европейския съюз, която предстои на 21 януари. Да, ще следим. Благодаря информация на Татяна Йорданова. Европейският парламент настоява за прозрачност на договорите, които Еврокомисията сключи с производителите на ваксините срещу COVID-19. По време на дебат днес в Брюксел, евродепутатите поискаха да получат достъп до договорите с фармацевтичните компании и информация за поръчките на всяка една отделна държава. Евродепутатите упрекват Европейската комисия в липса на прозрачност при воденето на преговори и съдържанието на договорите, както и по отношение на поръчките на отделните държави и кои и колко ваксини всяка държава е поръчала. Според тях, повече подробности и детайли ще послужат срещу дезинформацията и фалшивите новини и ще убедят гражданите, че печалбите на фармацевтичните компании не стоят над интересите на хората. Очаква се днес Еврокомисията да представи още препоръки за процеса на вакцинация в Европа.
Искам да ви уверя, че чух добре вашия призив за прозрачност и съм напълно съгласна, че демократично избрания парламент в Европейския съюз трябва да може да контролира нашата работа. Както знаете, ние сме обвързани с клауза за конфиденциалност в договорите с фармацевтичните компании. Но аз приветствам факта, че една от тях вече се съгласи да направи съдържанието публично за вас. Ще продължим да работим и с останалите. Ще се опитаме да осигурим достъп до съдържанието на договорите, колкото се може по-бързо. Разхлабване на противоепидемичните мерки в определени сектори и бизнеси бе обсъдено на работно съвещание на Министерския съвет. Темпът на заболеваемост позволява ученици от 5 до 12 клас да тръгнат на училище, както и ресторанти да работят при определени условия. Окончателното решение ще се вземе в четвъртък, но при нов ръст на заболеваемостта и натиск върху болниците, ограниченията ще бъдат преосмислени и отново затегнати. Фитнесите, според мен, върват заедно с учениците и спорт. И трябва и тях да прецените, но според мен е редно да ги освободим. И 22:30, мисля, че е едно време, в което ако 50% от ресторантите могат да работят, също да го направим. Не на последно место, огромен е натиск от магазините в моловете. Защо работят другите, а не работят магазините в моловете? Тук можеш, Ангелов, също да помислите със щаба за компромис, без там детските кътове, където се събират много хора. Пловдив започна масовото тестване на учителите с бързи антигенни тестове. Пробите се взимат в училищата от медицинските сестри, които са минали през обучение в регионалната здравна инспекция. В Пловдивска област ще бъдат изследвани за коронавирус близо 7000 учители в 193 училища. Предварителната подготовка е важна. Необходима е плочка. Една малка е проветка, в която има 10 капки базов раствор. И един тампон за вземане на пробата. Деница Николаева преподава на трети клас в училище Свети Седмочисленици. Тя е една от първите тествани. Не е болезнено, не е неприятно, лек гъдел се усеща. Всичките 53-ма учители тук ще бъдат изследвани. За да няма струпване пред медицинския кабинет, има предварително изготвен списък. На първо място е важно здравето на децата и да го опазим. По този начин, като сме сигурни, че сме добре, т.е. като си направим теста, ще можем да постъпим отговорно към тях. Не само към тях, към родители и към колеги. След обучението, което са минали в Рези и Пловдив, медицинските лица се чувстват доста по-уверени при взимането на пробите. Те осъзнават спецификата на теста и вероятността при неправилно взет секрет да се отчете фалшив резултат. Ние имахме много въпроси, на които беше отговорено подробно и детайлно. Нормално е, че изпитвахме боязан, нали? Защото ние сме вземали носни и гърлени секрети, но тук техниката на вземане е малко по-различна. Подготви се и предстоящата имунизация на учителите. На колегите им трябваше време да получат малко повече информация за ваксините и към този етап имаме 36% от нашия педагогически персонал, които са заявили желание да бъдат вакцинирани. Броят на желаещите учители да се вакцинират нараства, отчитат от РЗИ. Противоепидемичните мерки в София са дали резултат, тъй като се наблюдава траен спад на новите случаи, натискът към лечебните заведения е намален, а в последните дни броят на хоспитализираните е около 800 дневно. Това заяви в денят започва кметът на София Йорданка Фандъкова. Тя определи рекордния бюджет на столицата в размер на 1 милиард 884 милиона лева, като реалистичен и напрегнат. Фандъкова допълни, че той е изготвен след анализ на трудната 2020, когато имаше два пъти актуализация на миналогодишния бюджет. Така са успели да запазят финансовата стабилност на града. И четирите градски болници имат COVID-отделения. Намален е натиска към тях. Въпреки това смятам, че трябва внимателно да се разхлабват мерките. Беше важно малките деца да тръгнат на училище, да тръгнат на детска градина. Сега очаквам да започнат поетапно да се връщат учениците, защото това време няма как да се върне на децата. Това е много важно и в същото време разбира се, че здравето на всички е най-важното.
Новите случаи на коронавирус са 570 при направени 7964 теста, показва данните на единия информационен портал към полунощ. Положителни са 7% от пробите. 7533 са оздравелите, починалите 82. В болница остават 3312 пациенти. През последното денонощие са вакцинирани 1185 души, а общият брой на имунизираните до сега е 19638. Към новините отвъд океана сега, където новоизбраният американски президент обяви, че ще останат ограниченията за пътуване до Съединените щати от европейски страни и Бразилия. Действащият президент Доналд Тръмп отмени мярката и тя трябваше да падне на 26 януари. Говорителка на Байден обаче заяви, че заради пандемията новата администрация няма намерение да премахва ограниченията. Решението им е било взето след консултации с медиците в екипа. А първата дама на Съединените щати, Мелания Тръмп, се сбогува с американците. Прощалното й обращение беше разпространено в Твитър. В почти 7-минутно видео тя отдаде почет на служителите на първа линия и призовава американците да не изоставят ценностите си. Мелания Тръмп не се беше появявала на обществени места от нова година. Според социологическите проучвания, 47% от гражданите на Съединените щати оценяват отрицателно представането на Мелания като първа дама. Бъдете пламени във всичко, което правите. Но винаги помнете, че насилието никога не е отговора и никога няма да бъде оправдано. Съединените щати са в очакване на новия президент да поеме властта след дълга и тежка изборна кампания и седмици след вота, изпълнени с напрежение. Какви са настроенията в американската столица? Репортаж на специалните ни пратеници Цветелина Йорданова и Владимир Богдански. Спортуващи, хора с кучета, колела и скейтборди, журналисти от цял свят. Това са малкото минувачи в центъра на Вашингтон. Всички останали са послушали съвета на властите да останат далеч от града или в най-лошия случай далеч от центъра. С пусти улици и метални заграждения, при безпрецедентни мерки за сигурност и в капана на пандемията от COVID-19, американците се готвят да посрещнат новия президент без никакъв елемент на празничност. Церемонията ще е с ограничен брой гости, без публика, без парад, без балове станции на първата двойка. Скромна и сведена до полагане на клетва, преглед на войсковите части, поднасяне на венец във военното гробище в Арлингтън, заедно с трима бивши президенти Клинтън, Буш и Обама. Няма да има въодушевление и празнична атмосфера, идваща от това, че изборите са отминали и всички вече са отправили погледи към началото на новата администрация, независимо дали се гласувал за тях или не. Това няма да го има, защото няма да има изобщо празненства по улиците. На места американската столица прилича на военна зона. Тук сме от 2002 година и не сме виждали подобно нещо. Да, така е. Хубаво е, че можем да се разхождаме по средата на улицата, но е жалко, че не можем да отидем в National Mall и да празнуваме, защото живеем тук и щяхме да отидем. Има напрежение, но всичко изглежда много сигурно. И съм доволна, че е така, защото се страхувах, че може да се случи нещо ужасно. Мерките за сигурност са шокиращи за част от хората, но тях винаги ги е имало. Различно е, че сега бяха наложени много рано, както и числеността на военните. И другото различно е, че всички онези хора, които обичайно биха отишли на National Mall, сега няма да отидат, защото и администрацията на Байден и кметът на Вашингтон ги призоваха да не ходят тази година. Това определено помрачава настроението. Според Ханс Нойл, още едно събитие променя драстично прехода във властта – нападението над Капитолия на 6 януари. Мнозина от хората, които са видели нападението над Капитолия по-рано този месец, гледат на прехода по много различен начин. Няма го обичайното разбиране. Имахме избори, имаме нов президент и сега следва следващата стъпка в историята, а вместо това сега видяхме безпрецедентен опит това да бъде предотвратено. Много хора може би се притесняват, че може да се случи и още нещо. И това прави трудно да искат да празнуват по един непартиен начин, както мнозина биха искали. Според изследователя, вероятността да се видят сцени на насилие, подобни на тази от преди две седмици, е намаляла. Заради масираното присъствие на силите на реда и заради реакцията на някои консервативни политици, които са спрели да насърчават отхвърлянето на резултата от изборите. Едно е сигурно – разделението сред американците няма лесно да бъде преодоляно от новия президент, а неговото време настъпва.
Днес Джо Байден ще пристигне в Вашингтон, за да може утре да се закълне като 46-тият президент на Съединените щати. Той няма да може да сбъдне мечтата си и да пътува от Уилмингтън до столицата с влак, така както го е правил в продължение на 36 години като сенатор, заради съображения за сигурност ще се наложи да пътува със самолет. Тази вечер Джо Байден организира мемориално запалване на светлини в Вашингтон и в цялата страна. В памет на починалите от COVID-19 близо 400 000 американци. Прокуратурата иска доживотен затвор без право на замяна за Викторио Александров, обвинен за убийството на приятелката си и едногодишното им дете. Кървавата трагедия се разигра в столичния квартал Надежда през октомври 2018 година. Днес в съдебната зала Викторио се призна за виновен по всички обвинения и заяви, че съжалява за случилото се. Признанията му идват след дълго време, през което Александров отказваше да сътрудничи първо на разследването, а след това и по време на съдебния процес. Софийският градски съд ще обяви присъдата на Викторио Александров утре. Шофьорът на тира предизвикал тежка катастрофа в началото на октомври миналата година в близост до граничен пункт Лесово, се изправи пред съда в Ямбол. Молдовският гражданин Октавиан Бекиян е обвинен за причиняване на смърт по непредпазливост на трима души. От катастрофата между тира и микробус с ливенска регистрация бяха ранени и 12 души, сред тях тежко две жени, които бяха откарани с военен самолет в София. В буса е имало хора от Ямбол, Сливен и Карнобат, пътуващи за Одрин. Според държавното обвинение, шофьорът на товарния камион неправомерно е бил спрял часове на пътното платно, като е създавал предпоставка за катастрофа с другите участници в движението. В хода на разследването е установено, че микробусът се е движил с 16 км в час, повечето от допустимата скорост. Ако шофьорът на тира бъде признат за виновен, може да получи присъда до 20 години лишаване от свобода. Аз считам, че каквото и да се случи в това дело, това трагично събитие и резултатите от него ще повлияят към един по-добър, как да кажа, по-добра организация в този район, за да не се стига до други подобни резултати. Това очаквам от делото. А какво ще отсъди съда? Надявам се това да бъде една справедлива присъда. Той е един чудесен, как да кажа, мек човек, който изглежда сломен от тези събития. Установено, че същия е паркирал моторното превозно средство или иначе казваме е бил оставен в паркирано състояние в продължение на часове на пътното пътно, като по този начин е бил преграда за движението на всички движещи се по този път пътни превозни средства. Товарният автобус също се е движал с скорост, която не е съобразена с закона и като така не му е позволила да спре така, че да не бъде предизвикан пътно-транспортно произшествие. На извънредно правителствено заседание кабинетът отпусна близо 4 милиона лева за щетите след наводненията. След вчерашното решение на Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане, днес финансова подкрепа получават общините Гоце Делчев, Костинброд, Лъки и Столичната община. Напрежение в Ракитово, причината – закриването на единствения в общината банков клон и липсата на обществен превоз вече половин година. Виновно ли общинското ръководство за закриването на клона, провериха нашите кореспонденти. Причината за закриване на банковия клон в Ракитово е на политиката на настоящия кмет Костадин Хулянов, твърдят негови критици. Без банка в община Ракитово всички възрастни хора са обречени на мизерия и глад. Както е тръгнало, вероятно Ракитово ще се нареди в мъртвата долина на селищата. Ние сме град. Като град ние нямаме транспорт, който хората да ходят в Велинград на работа. Защитниците на кмета Хулянов са категорични, че решението на този проблем не зависи от общината. Те твърдят, че темата се използва с предизборни цели от опонентите им. Господин Туфър, освен да пречи на общината, на работа на общината, той друго нищо не прави. От общината заявиха, че закриването на банковия клон е търговско решение, което те не могат да коментират, но уточняват, че продължават да работят за разрешаването на този проблем. Започнали сме преговори с няколко различни кредитни и финансови институции, като дори в сряда тази седмица кмета има среща с една от тях и надяваме се в най-кратки срокове да решим този казус. Общинарите водят преговори с различни превозвачи за осигуряването на обществен транспорт, но на този етап без резултат. Пред БНТ настоящата фирма, обслужваща линиите, заяви, че е готова да започне работа отново при помощ от страна на общината. По моя така груба сметка, приблизително около 3000 лева на месец няма да има никакъв проблем още от началото на другия месец да започнем.
Фирмата настоява и за намесата от страна на контролните органи в лицето на Държавната автомобилна администрация и полицията за справяне с нелоялната конкуренция от страна на таксиметровите фирми, които продължават да возят на цената на градския транспорт. Водата от язовир Тича да не се използва за пиене, препоръчват от регионалната здравна инспекция в Шумен. От началото на валежите в язовира са се влели 30 милиона кубически метра вода. Това обаче е променило качеството на питейната вода. При силни валежи и снеготопене водата в язовир Тича става мътна, към потребителите се подава слушено качество заради липсата на пречистване. Шуменци обаче са свикнали с това и от години за пиене се ползва минерална вода, а за готвене се пълнят от изворните чешми. Ние имаме вода, винаги купуваме за пиене, а също така и в туби за други нужди, хигиенни. Плащаме най-скъпата вода и де-факто не може да използваме по предназначение. Нормално е, всеки го тревожи. За заведенията ситуацията е по-сложна, защото трябва да се заредят с големи количества за приготвяне на храна, а и за хигиена на кухните. Туби, големи, минерална вода. Иначе няма как. Сега с тази минерална вода просто не е изгодно. Да се надяваме, че се оправи. Все пак е сезона на валежите. Дано влезе вода в язовира, да има вода поне. Влошаването на качеството на водата и от вчера регистрирано е наличие на остатъчен свободен хлор. Показател мътност, т.е. стойностите му са значително над приемливите за потребителя и над обичайните за този показател за зона на водоснабдяване язовир Тича. Така че от страна на РЗИ и Шумен са предприети мерки. Ще бъде извършвано редовно пробонабиране, ще се следи дезинфекцията на водата, т.е. нейното обеззаразяване с биоцидни препарати. Ще се изследват, нали, освен показател мътност и редица други физико-химични, а също и микробиологични показатели, остатъчния хлор. От ВИК също ще изследват всеки ден качеството на водата. Те също препоръчват да не се ползва за пиене, докато водата не се избистри. Кръговото кръстовище в центъра на Русе на места пропада и участъкът е опасен за движение на автомобили. Пукнатини има и по стените на подлеза. Дефектите са установени още преди 2 години, но до момента не са отстранени от фирмата изпълнител. Популярното за русенци кръгово кръстовище беше изградено преди 5 години, за да облегчи трафика в тази невралгична точка на града. Въпреки че в него са инвестирани 9 милиона лева, вече се нуждае от сериозно укрепване заради дефекти. Зимно време се направи и зато и се отразява. Бързо го направиха, но тук особено има едно слягане, което е доста опасно за които управляват автомобили. Комисия, назначена от община Русе, е установила пропадането на пътната настилка през октомври миналата година, а още през 2019 пропукване на фуги по стълбищата и стените в подлеза. Още тогава сме изпратили тези дефекти съгласно договора за отстраняване съгласно гаранционната отговорност на изпълнителя. Към момента не сме получили официално отговори от тях. Гаранционният срок на строителния обект изтича през декември 2025 година. И до тогава община Русе няма право да извършва каквито и да било ремонти. Реда е, ако изпълнителят не извърши съответните ремонти, тогава ги изпълнява община Русе и се използва от застрахователната полица. Оказва се обаче, че консорциумът не е предоставил на общината за страхователна полица. Затова са изискали и този документ. Ако дефектите не бъдат отстранени, общината ще защити правата си по съдебен ред. Пореден абсурд на пътя. Крива пътна маркировка посреща шофьорите в участъка между провадийските села Добрина и Манастир. Клипчета във Фейсбук, на които се вижда абстрактната осева линия, предизвикаха шеговити коментари. Неправилно поставената маркировка е предпоставка и за катастрофи. Ето па имате сякаш да мажете. Да. Кой го много голям художник? Тип... Не знам кой го е направил, ние дошли да го прави. Двойно. Пътната маркировка криволичи почти през цялото 10-километрово трасе между двете села. От фирмата изпълнител обясниха, че преди полагането й е трябвало да се поставят маркери, за да може линията да е права. Това обаче не е направено. Технически ръководител е виновен на първо място, оттам нататък самите работници, които са си понесли вече наказанията. Сигнал за проблема е подаден и в община Провадия, която следи за ремонта на пътния участък между двете села.
веднага сигнализирахме на фирмата изпълнител да изправят осовата линия и да заличат старата, да я ликвидират. В момента се отстранява и черната боя, да може да остане само действащата хоризонтална маркировка. Първоначално поставената сгрешена пътна маркировка е замазана след това с черна боя, а на места отклоненията са фрапантни и достигат до 40-50 см. Шофьори, които всеки ден минават от тук, бяха възмутени от некачествената работа. Аз се видях още като слагат, че се е получило нещо такова много абстрактно. Двойно маркиране. От фирмата изпълнител обещаха до две седмици да коригират пътната маркировка. На финала секунди за времето, до кога ще бъде толкова студено, в студиото вече е Ева Кикерезова. Здравей! Здравейте! Оправдаха се предупрежденията за много ниски минимални температури и тази сутрин почти навсякъде в страната. Най-мразовито, освен на връх Мусала с минус 21 градуса, беше в Кюстендил и Казанлък минус 12 градуса, както и в Благоевград и Стара Загора около минус 11 градуса. В София след минус 10 градуса вчера тази сутрин бе около минус 7. Най-топло беше в Лом и в Оряхово около минус 3 градуса. В близките дни предстои затопляне. Подробностите след малко в прогнозата. Да, благодаря ти, Ева. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ от екипа ни. Хубав ден. Довиждане.